Здравейте, потребители на вибоксите, аз съм Любански 9 и това е Minecraft Jungle Survival, епизод 3. Значи днес този епизод не знам какво да си правя. Чакай да малко, че звука много силен. Аз пък си е много слаб. Ей така. Че ти си супер. Да. Екстра. Поле на виждане е яко про, така най-яко. Да. И добре. Сега отивам някъде. Настройките са... Но да, така ще е. О, тук е пораз някакво дърво. What the fuck, зомби. Да, ето го там, ето. Да, ето. Умря. С моя приятел Аделитес може да направим още епизод на мамата. Ако имам време, да. То и аз имам близкия живот, ще се направя тук клипове. Да, може той път да заколя малко прасета. Умря. Окей. Паяк никакъв си там. О, да, паяк, не си ми трябва паяк. Ето. Трябва ми паяк, защото да си направя легло. Зомбия тук. Не ли? Малко се помни, да. Да. Са още тъпи зомбита. Крипърче. Фак. Бях. Умрях. What the fuck? О, там. Добре. Взе ги. Убиец. Да. Колко много зомбита. What the fuck? Да, стига повече, стига. Те ще ме кинат пак. Много кратко. Къри парче, ела такива. О, фак. О, не. Зомби, шит. Добре. Значи ще си купавам мината. Се правя стълби. И да си подобя малко пак къщата. Така. Значи... Фак, не. Значи тук ще направя нещо друго. Значи имам тук окей. Да. Дървени дъски. Да, това също. Желязо. Дърва по-добре мисля, че.
съм много добър на Майнкрафт. Това е много... може да има много добри хора, знам. Железен меч. Да, знам какво да правя днес. Съжалявам. Съм малко днес втигнал. Окей. Охо, ендерманче. Гати якото. What the fuck? Това ме стерасна. Мамка му. Стара. Гати. Се оглеждам много. Фак. Гати пича. Къде? Няма го. Най-добре да сме да си го затворя тук това с врата. Малки им брат. Съжалявам за това, малки брат ме там дразни. Всеки си е малък брат. И тук следвам нещо да си направя още по-дълго. Но трябва дърво още Да. Ще покопая още. Но първо ще направя нещо. Да, така беше. Както виждате си правя клиповете HD. Да. Както винаги HD са. Така. Окей. Така, значи можем още. Можем още. Аз ще стига повече, стига. Good. Добре. Супер. Фак. Що не направя нещо следно тук, или пък съм...
Да. Ще я после ще направя. Няма да е така. Си бях взел брадва, фак. Ще направя брадва. Винаги така правя, винаги. Защото там могат да дойдат много зомбита. Коблестон. Така мога да започнем епизоди на Max Payne 3, когато излезе. Да, може би направи. Охо. Я гледайте. Милото. Так, че фанат. Хайде. Много бягат. Антилоп. Ела да е. Котка. Да, съжалявам. Но ме дразна тя. Сега да си взема още дърва. Така. Окей, това е много добре. И време за това. Така, време да се прави нещо важно тук. Гати дървото. Вижте колко малко дърва. Така да си паля, да не идват ни някакви тук тепи скелети, зомбита, паяци. Не ми трябва такива. Така, още малко. Е толкова още. What the fuck? Стига повече. И стига давай толкова не си тепи хейтери, защото не ни пука от вас вече. Знаете, че няма да направите нищо.
толкова те жалки, че направо аз не знам какви хора сте. Така. Не знам кой пъти да давате минуси на хора, които даже не ви са направили нищо. Направили съм нещо? Не. Еми, какво? Просто всички ви помагат. Не че нещо иска да ви убият, защото ако не са ви като хора, като по-известни като Веон 961, който вече не е от V-Box, той вече отиде в YouTube, той ви помага да се ви развиете, не да го убивате там. И като други, като Пепонски, какво са ви направили те, за да ги убивате, не ми е ясно. Така, защото сте много гадни хейтерчета, няма какво да правите. Защото ми ги питат как се конвертирам и хората са само задали, не да спарват на хората. Как се конвертира. Лесно конвертира. Защото знаете, че защото само завиждате и за това. И хора, аз не спирам клип, защото мисля вече не знам какво да правя повече. Еми да. Аз бях Любански 9 и дайте по 1 плюс и довиждане и приятен ден. Чао.